Госпожо, как се казвате? Веселина Бонева Минчева. Откъде сте? Родом. Откъде, къде живеете? Плевен. А, вие сте плевенчанка. Добре, изненадвам се. Как се чувствахте преди да дойдете тук? Много зле. Какво усещахте? Какво усещах? Всичко ми беше... Направо не мислях за живот. Какво беше казала лекарката? Ами лекарката ми каза, що това не ще да ми помогне, ще да ме прати някъде да ми... Да. Да ми помогне, защото я помолих три пъти и ми казва, ти трябва да си умряла млада. Какво искаш? Ти трябвало да си умряла? Да, ти какът млада трябва да си умряла. Преди болести? Да. Добре, ами сега как си? Ами сега благодарение на вас. Как се чувстваш? Сега съм много по-добре. Още и след като... И понеже прекъснах аз. Да. Малко, за малко прекъснах билките, обаче това изчистването прекъснах, ама пак не е добре. Доистих всичките неща. Да. Само за косата, дето ми бяхте дали, половината пакет още. Стои и там забравих всичките неща, дето ми бяхте дали. Но иначе се чувствате? Сега да. Добре, благодаря ви много.